Варшава, Полша. Когато Варшава въстава срещу окупационните сили, през август 1944 година не само мъже грабват оръжие. Млади и стари жени излизат да се бият и прекрачват границата на традиционните си роли в обществото. Медицински сестри спасяват ранените сред варшавските развалини и отломки по всяко време на денонощието. Сестрите правят големи жертви и рискуват живота си. Помагат щедро на нуждаещите се, въпреки липсата на оборудване. В град, разкъсван от тежки боеве, където всяка улица и всяка сянка крие потенциална заплаха, жените с връзки пресичат лабиринта от унищожени улици, подземия и руини и носят съобщения, писма, карти и доклади. Бяха изкопали тунел, за да се минава от другата страна. Беше толкова тесен, че двама души едва се разминаваха и трябваше да си леко прегърбен. 2-3 от нас минаваха през този тунел, когато бомбардировките започнаха. Земята се стовари върху нас. Останахме погребани вътре. Спомням си, че видях някаква светлина в далечината и започнахме да избутваме пръста в страни от нас, за да излезем от другата страна на улицата. Някои жени изоставят конвенционалните си роли и се включват в боевете с оръжие в ръка. Те са въоръжени и готови да жертват всичко, застават рамо до рамо с мъжете на фронта. Това не беше ядрена физика, знаехме как се стреля. Винаги съм умела да стрелям. Имам добра координация между очите и ръцете. Бях добра и в тениса поради същата тази координация. Готвене, шиене, чистене. Тези дейности изглеждат тривиални на пръв поглед, но всъщност се оказват много важни. Всеки шеф, направен от женски ръце, е връзка между миналото и бъдещето. Линия по линия жените ни убеждават, че животът трябва да продължи дори при невъобразими загуби. Споделянето дори на най-скромното ястие се превръща в проява на единност и солидарност. В потвърждение на това, че въпреки разрухата наоколо, споделеното хранене може да се превърне в убежище на човечността. Разбрах, че има много работа в кухнята, в архитектурата. Всичко започна там. Имаше 500 литров казан, в който трябваше да влезеш, за да го измиеш, защото нямаше друг начин. Разбърквахме супата с гребло. Налагаше се да се кача на платформа, за да мога да я разбъркам. Близо 12 000 жени взимат участие във въстанието. Това са около 20% от всички участници. Когато боевете приключват, около 2500 жени са пленени и ги държат в същите условия като мъжете, а 12 000 жени загиват в боевете на въстанието. Някои от тези жени са почетени с най-високото полско военно отличие за своята жертва и смелост. Това е орденът Виртути Милитари.